откриваме новата страница за миньор Перник. Започването на подготовката, организацията, всичко през времето, което беше за почивка, доста се поработи. И считам, че от това, което сме направили, ще очакваме някакви положителни резултати. Това, което ви интересува, значи първите 4 дни ще бъдем тук в Перник на стадиона. Старши треньора по-точно ще ви каже времето за тренировки. В петък на първи отбора след тренировката на обяд се качва на Боровец и започва подготовката на Боровец. По времето на тази подготовка са организирани 4 контролни срещи. На 6-ти контролна среща в Самоков с Слинишки герои. На 9-ти контролна среща с Спортив Своги в Самоков. На 12-ти контролна среща с Банско в Самоков. На 15-ти контролната среща, която е предвидена с Брегални с Щит, има малко промяна, няма да бъде контролната среща в Самоков. Уважихме поканата на кмета на Кюстендил да запазиме традицията по провеждането на черешовия турнир и там ще изиграме контролната среща с Брегални с Щит в Кюстендил от 17 часа на 15. След което футболистите се прибират и в неделя на 17, точно така на 17, заминаваме за Трявна, където продължава втория етап от подготвителния лагер с 5 контролни срещи в Трябна. 19-ти с Етър Велико Търново, на 21-ти с Бдин Видим, на 23-ти с Миньор и Видим Раковски, на 27-ти с Калиакра, на 29-ти Нефтохимик и се прибираме на 29-ти. И на 30 от 18 часа контролна среща с Ботев Козлодуй и официалното представяне на отбора за сезон 2011-2012 година. Освободените футболисти в Миньор са Андрей Олегов, Ангел Йошев, Мирослав Петров, Самир Аяс, Оклещек и Горан Янкович. Не сме влезли в... Изчакваме, че с Пепи Петров му изтича договора, но той направи една операция на скъсани коленни връзки и ще бъде тук и ще води подготовката с Миньор Перник, като се възстанови и оттам нататък вече си покаже качеството, вече си реши тренерското ръководство за него. Като сключен договор с Миньор Перник има Венци Иванов, футболист на Беласица, Монтана и последно в Кипър. Предстои подписване на договори с Коце Марков, който му изтича договора на 30-ти. На юни и на юношата на Миньор Перник Дани Йорданов. Футболисти, които ще започнат подготовката с Миньор, това са Иван Михов от Пирин Благоевград, Коце Кацимерски от Пирин Благоевград, Христо Спасов от Нефтохимик, Игнат Дамянов от Боростов Силистра, Александър Александров от Славия, юноша на Славия и Салас, Салас Опечуко от Нигерия, който ще започне подготовка от днес с отбора. Това е в общи линии. Ако имате въпроси към мен, след това и към старши треньора. Нека старши треньора, първо да дадем думата на Стойчо Стойчо.